Рамадан Аталай от ДПС е вече в студиото. Здравейте, господин Аталай. Здравейте. Заради вашата голяма експертиза в областта на енергетиката ви поканихме за да коментираме днешните новини, които идат от Министерството. Над 2,5 милиарда лева дълг на БЕХ, натрупани основно от държавната ТЕЦ Марица Изток 3 и НЕК. Мрачна картина и дългова спирала, така енергийният министър описа ситуацията в момента. Може ли тя да доведе до увеличаване цената на тока? Първо, благодаря ви за оценката. За експертизата, която ще може да предоставим на нашите зрители. Второто, което е задълженията на Националната електрическа компания, изобщо на задълженията в Българския енергиен холдинг, не са нещо ново. Смятам, че хората, които се занимават с енергетика, ако влязат в съответните сайтове и документации, ще видят точно и ясно колко са задълженията и на Български енергиен холдинг, колко е задължението на НЕК и притеснителното задължение на Марица Изток 2. Днес слушах служебния министър господин Живков. Той се опитва да навлиза колкото се може по-дълбоко в дебрите на енергетиката, за да може да събере онази информация, която му е необходима, за да анализира и да вземе съответните решения в рамките на 2 месеца, как и по какъв начин да бъде полезен за енергетиката. А също така и чух и министър Петкова, която пък като човек със самочувствие, което знае малко повече или поназнайвайки някои неща в енергетиката повече, с назидателен тон си опитва да уязви министър Живков, която и от двете страни са прави, но енергетиката не може да търпи повече такива дразги между хората, които се занимават с енергетика. Добре, къде е енергетиката? Изхода е много ясен и не е необходимо да се търси топлата вода в момента. Изхода много пъти ние от Движението за права и свободи сме го казали. Тя е записана в европейските директиви от 2003 година, 2009 година, още тогава 2003 година с директивата, която дава възможност на всички страни да почнат да инсталират зелена енергия в страните си. 2009 година трябваше да направим всичко възможно да излезе производството на едро на свободния пазар. Ако производството на едро, разбирайте, производителите на топлоелектрическите централи и фотоволтаиците, както излязаха на свободния пазар, а и всичките, ако бяха излезнали на свободния пазар, така както от името на ДПС аз бях предложил изменение в закона декември месец, решавахме въпроса с ТЕЦ 2. Щяхме да получим от Европейския съюз съответното разрешение за капацитет и ТЕЦ 2 щеше да получи онази държавна помощ, която щеше да е достатъчно, за да може да произвежда електроенергия. Държавната Марица получава и с решение на по-предишния парламент, и то голяма държавна помощ. Точно тук е проблема, че освен тези 520 милиона задължения ТЕЦ 2, миналия парламент ние гласувахме 620 милиона, които пък и оттам капитализираха ТЕЦ 2 и по този начин тази помощ от 620 милиона в момента не е записано в тетрадките, където министър Живков чете. Но да се върна на законопроекта. С този законопроект ние бяхме дали разрешение и визия за развитие на енергетиката. Първо, производителите на едро, частни и държавни, излизат на свободния пазар. Второ, разрешаваме проблемите с американските централи. С тях трябваше до края на този месец да е приключило преговорите, разговорите, да се разплатим с тях и Националната електрическа компания тогава нямаше да има тези задължения. Защото задълженията на Националната електрическа компания са всъщност за плащане на добавките на зелената енергия, включително и за плащането на емисиите на американските централи. Защо прекъснаха преговорите с американските централи? Не са прекъснати преговорите. Защо, забавени ли са в момента? Имате ли информация за това какво се случва? Аз бих помолил госпожа Петкова да даде яснота по този въпрос, отколкото да ни обяснява, че БЕХ е финансова компания.
защото всеки знае, че БЕХ е финансова компания. Преговорите с американските централи, ако не приключат, ако не завършат до края на юли месец, и онова, което в момента е представено като документация и като националния план за възстановяване и развитие в Европа, тя пък от друга страна не кореспондира с плановете за регионалното развитие и с плана за енергетика и климат. И оттам вече възникват редица проблеми какво правим с нашата енергетика. И всички се струпват да казват, че Стара Загора, мините, ТЕЦ-2 са проблемите на енергетиката. Президента Румен Радев само преди два дни на европейската среща на високо равнище каза, че България трябва по някакъв начин да предоговори този план по отношение на зелената сделка и за затваряне на въглищните централи. Той каза, страната ни не е готова толкова бързо да затвори въглищните централи, защото тока се произвежда 55% от него от въглища. Аз мисля, че президента малко е избързал. Не искам да давам оценка на това, може би от контекста да излиза всичко това, но имаме достатъчно време. Всъщност от 2009 година до 2021 година България загуби достатъчно време в така да слуша онези политици, които взимаха еднолично решение и не се съобразяваха с развитието на енергетиката в Европа и в света. Как за 4 години, господин Аталай, може да се затворят централите? Защото да започнат да се затварят? Вече втора година зеления пакт, зелената енергетика, развитието на зеления пакт ни дава достатъчно средства и справедливия преход ни дава достатъчно средства да направим подготовката, как и по какъв начин ще се развиват топлоелектрическите централи. Кажете, в Мариците. Ако не започнат да се затварят, ще се увеличи ли цената на тока? Има ли опасност да започне увеличаване цената на тока? Това не е основният въпрос. Дали ще за потребителите това е основен въпрос, но защото всички плащаме сметки за електроенергия. Аз пък задавам въпроса така. Ако остане така да работят въглишните централи, днес емисиите са 42 евро, ще достигнат до 100 евро на тон. Тогава цената на електроенергията ще остане ли същата? Това ви питам. А тези 620 милиона, които ги дадахме в топлоелектрическата централа, влезе ли в цената на електроенергията или те ги взеха от вашите и от моите данъци и без да влизат в цената на енергията, хората получиха онова количество енергия, на което не платиха реалната му цена. Намеквате, че тези пари не са изхарчени прозрачно и не са вложени прозрачно ли? Те са платени точно за емисиите на държавната електрическа централа, но те не влизаха в цената на електроенергията, която определящат Комисията по енергийно и водно регулиране. Само ми слушайте сега. Само ми слушайте какво трябва да се направи. Ако излеземе на свободния пазар и пуснем всичко на свободния пазар и вземем капацитета, топлоелектрическата централа ТЕЦ-2 ще работи с държавна помощ толкова, доколкото има възможност да плати в рамките на 5 години емисиите си. А в тези 5 години е работа на един екип, сериозен, мъжки екип. Нали, не става въпрос за политически послушковци, които би трябвало да слушат сутрин рано какво ще каже премиера и вечер късно, преди да затворят телевизора, да слушат пак дали са ги похвалили или не са. Почваме реконструкция, иновация на топлоелектрическите централи на ТЕЦ-2. Първо минаваме на парогазовите централи. В рамките на 2030 година последствие вървиме към по-новите иновационни технологии, които вървят в момента, докато стигнем до 2050 година до водорода. Нищо сложно няма в цялата тая работа. Чисто просто трябваше в регионалния план на Стара Загора, в националния план за енергетика и климат, както и националния план за възстановяване и развитие. Свързано с зелената енергия, ние трябваше да представим онези проекти с цели и критерии, които ще въз основа на които да вземем средствата и да ги вложиме в топлоелектрическите централи. Късно ли е сега всичките тези промени? Закъснели сме с 11 години за развитието на нашата енергетика, затова винаги спорим колко е задълженията към Националната електрическа компания, към американските централи и какво задължение има енергетиката. Кой трябва да вземе това решение, господин Аталай? Революционното решение може да вземат кабинет? Народното събрание трябва да приеме закона. Народното събрание отхвърли закона, макар че всички политически формации знаеха, че днес залагаме такива капани и на служебното правителство, и на следващото правителство. И тук още нещо да ви кажа, какъв капан има пък още сега, което ще се случи на 1 юли.
Знаете, че освободихме на свободния пазар производителите. Всички фирми, всички ще, фирми си ток от да, ще си купуват от свободния пазар. Те трябваше да излязат и да си изберат търговеца. В момента има над 200 000 клиенти, които не са си избрали търговеци. Те се намират служебно прехвърлени към електроразпределителните предприятия. И от 1 юли те вече отиват на доставчик от последна инстанция и цената тогава вече съжалявам, значи това правителство, което ще наследи, цената няма да е тази, която е в момента. И моята молба е, даже от тук апелирам, Комисията по енергийно и водно регулиране е спешен начин да седнат и да погледнат методиката, за да могат да коригират цената на доставчика до последна инстанция, за да не може тези клиенти, които все още не са си намерили търговеца, защото до 10 юни те едва ли ще намерят време да си намерят търговеца и да излязат на свободния пазар, за да може доставчика до последна инстанция да им представи що годе поне понесими цени. Кажете иначе, ако това не стане, с колко горе-долу процента ще се увеличи цената на електроенергията за фирмите? Това не е коректно да говорим дали ще се увеличи или ще се намали, защото днес на пазара, на свободния пазар, погледнете, цената двойно се качи преди един месец. Но след един месец тя може да бъде съвсем друга. Когато търсенето се увеличи, е напълно възможно цената да скочи. Това са пазарни условия. Разбира се, но когато пък имаш производство, което днес не може да произведе електроенергия под 250 лева, плащайки емисии, събираш от данъците на хората и плащаш загубите на топлоелектрическата централа, на ТЕЦ 2 и на американските централи, това също не е решение на въпроса. Какво би се случило, когато и домакинствата излязат на свободния пазар? Ако нищо не бъде лошо направена тази реформа, за която говорите, и този план, очаква ли се и домакинствата да започнат да плащат по-високи или различни сметки напротив, от това, ще което плащат различни цени, но ще платят това, което са получили, и тези производители ще продават електроенергията си не на себестойност, не под себестойност, а себестойност плюс печалба отгоре, за да могат да си реконструират и да могат да залагат иновации в енергетиката си. Кажете с едно изречение, какво трябва да направи спешно служебното правителство, за да излезе от този омагьосен кръг на дългове и дългова спирала, която казва министър? За два месеца само може да поднасят такива изненадващи информации, от които няма да спечелят нищо. Трябва ли да се направят промени в ръководството на Българския енергиен холдинг, НЕК, за тези месеци на служебния кабинет? Аз съм кабинет напълно убеден, че не само в НЕК, а във всички електрически компании останаха много малко хора експерти и бих помолил тези, които в момента ще посегнат към тях, поне да дадат една ясна оценка за тяхната квалификация. Ако има такива, които са лоялно назначени едно, но тези експертите, които работят, взимайки от АЕЦ Козлодуй, достигайки до последната водноелектрическа централа, най-малката, имаме много малко експерти, които вече искат да работят в енергетиката. Добре. Младежите не искат да учат атомна енергетика, не искат да учат енергетика, защото там нещата не са нито като в ресторант, нито като работа като в някой хотел. Но още веднъж, моята молба е, много сериозно апелирам, веднага трябва да се промени закона, да се въведе директивата от 2009 година да се излиза на свободния пазар, да се реши въпроса с американските централи, да се реши въпроса Министерството на социалния труда да може да заложи онези помощи, които има хора, които няма да могат да си платят бедните, за енергийно бедните, и да си влеземе в европейските директиви, в европейските закони и да имаме европейска енергетика, защото от тук нататък всичко, каквото ще се случи, ще се стовари върху гърба на избирателя. Много ви благодаря за това експертно мнение и този експертен разговор в нашия ефир. Рамадан Аталай от ДПС в разговор за енергетика, цени на тока и свободния пазар.